Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме с втората част на Имате думата. Сега мой гост е Любомир Талев от Института за дясна политика. Здравейте, добре дошъл. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Господин Талев, продължа. Преди рекламите, в първата част, моите гости си говорихме за Европа, за какво и предстои, за ценности, за разбирания. Говорихме си за така наречен либерален консенсус, но сега с вас ще продължим до някъде и тази тема, защото се прехвърнем от другата страна на Атлантическия океан. Отиваме в САЩ, където се случват изключително интересни неща и ние не случайно така сме кръстили темата днес сблъсъка и така наречен либерално-консервативен разлом и как се отразява той на щатите, как се отразява на политиката им, как се отразява, си поговорим, и на обществото, и на тяхната икономика, защото имаше много дебати, откакто господин Тръмп спечели изборите, много дебати как той управлява тази страна, на къде ги води. Много хора, негови недоброжелатели, казаха, това е падение, ще се срине сега, голямата велика сила САЩ ще се срине. Всъщност, икономическите показатели са точно обратно. Тя е в рекордни нива на прираст, на ръст на икономика, и още по всички показатели върви нагоре. Очевидно обаче успява да се справи и с някакви външнополитически ангажименти, господин Тръмп. Една тема обаче беше ключова. Откакто минаха изборите и Доналд Тръмп спечели изборите, една тема беше ключова и през цялото време, особено неговите опоненти, го атакуваха по линията на това, че той е, как да кажа, руски шпионин, едва ли не, че пряко намеса има на руското правителство, на руските служби в самия процес на избиране на Тръмп и че те са му помагали, партнирали се, за да стане президент, за да може след това едва ли не да предаде Америка в ръцете на руснаците. Излезе обаче, всъщност вие като юрист да ни обясните как точно протичаше цялото нещо, защото беше назначена специална комисия, специален прокурор, следовател, който да занимава само с това, промени в законодателството, така че той да, които са насочени специално към тази комисия, която ще да няма никаква намеса, да няма никой да не може да влияе и така нататък. Как изглежда тая картина и какви са изводите, след като излезе решението на тия всички разследвания? Изводите са, първо, че в Съединените щати нямат притеснения, дори най-могъщата фигура, каквато безспорно по тяхната конституционна система е президента, да бъде разследван, докато взема и си упражнява правомощието. Докато си бъде президент, да бъде и разследван. Беше с Никсън, така беше с Клинтън, така беше и с Тръмп. Е, добре, да, ето най-влиятелната фигура и някой го разследват. Можем ли да вярваме на това разследване? Можем, защото съществува фигурата на независимия прокурор, независимия следовател, която не е нещо ново в американската система, точно за такива случаи е създадена, да се гарантира, че не е подчинен на президента, тъй като там главният прокурор също е министър на правосъдието, част от изпълнителната власт, подчинен на президента, който там е глава на изпълнителната власт. Затова в такива случаи се вежда фигурата на независим или специален прокурор-следовател, при който просто няма как да подозираме такива зависимости. Понеже вие много внимателно наблюдавате всички процеси отвъд океана, бяха ли доволни и съгласни, за да изчистим картината, опонентите на Тръмп от Демократическата партия, колегите на Хилари Клинтън и компания, бяха ли съгласни с избора на този човек да разследва Тръмп? Нямаха против. Нямаше там възражения. Даже обратното, опитваха се да подведат президента Тръмп под отговорност и за това, че възпрепятства разследването срещу него. В доклада на Мълър се споменава и този въпрос. Ще се спра след малко. Mm-hmm. Така че общо взето не е имало така никакви обвинения, че това е някакъв фарс, който се разиграва просто за да се унеми президента. Да. И? Така, значи имаме публикувано вече резюме на този доклад, разбира се, самият доклад е засекретен, но главният прокурор на щатите публикува резюме от доклада и в него са засегнати и двете основни обвинения срещу президента Тръмп. Първичното, че той има някакви връзки, неговата кампания имала връзки с Русия. По този въпрос ще си позволя да го цитирам. Изрично се казва. Разследването не установи членове на кампанията на Тръмп да са заговорничили или да са се координирали с руското правителство по време на неговите опити да повлияе на изборите.
Да, открити е такава намеса от страна на руското правителство. Опити за намеса в изборите, повдигнати са обвинения срещу руски граждани. Но в същото време категорично се казва, че връзки от страна на кампанията на Тръмп не са осъществявани, въпреки че руското правителство има отправило многократни оферти. Те са били отклонявани. Стига се до извод, че действително са били хакнати компютрите на демократите и тяхната кампания била компрометирана, но в крайна сметка вина за това си носи кандидата на демократите Хилари Клинтън, която в качеството на държавен секретар не е спазвала правилата за електронна комуникация. Така че за това няма как да бъде обвинена кампанията на Тръмп и това е категорично заключение. По втория въпрос, за това възпрепятствено ли е разследването, доклада на Мълър казва, че са събрани доказателства и в едната и в другата посока. Те самите отказват в крайна сметка да се произнесат има ли опити за възпрепятствено правосъдието, няма ли. Казва се буквално, че въпреки, че в доклада не се стига до заключение, че президентът е осъществил това престъпление възпрепятствено правосъдието, той също така и не го оправдава. Това от правна гледна точка означава, че е оставено на главния прокурор да прецени събраните доказателства и той да се произнесе има ли възпрепятствено правосъдието, няма ли. Главният прокурор казва, че преглеждайки събраните доказателства, смята, че според утвърдените стандарти юридически и в щатите, не може да се направи извод, че президента е извършил и престъплението възпрепятствено на правосъдието. Още повече е взето под внимание, че по първото, както казах, първичното обвинение за някаква конспирация с руското правителство за повлияване на изборите, категорично оправдан президент и в такъв случай най-малкото няма логика, след като ти си невинен, да възпрепятстваш разследването, което установява твоята невинност. Това са двете главни заключения. Те са категорични. Общо взето са много тежък удар по демократите, които се надяваха така неспособни да отрекат всички успехи на президента Тръмп и на икономически и на външнополитически фронт, който вие споменахте и за които може би е хубаво да поговорим малко по-подробно. Това им беше надеждата да по този начин да очернят Тръмп и да го вкарат евентуално в процедура по импичмент. Не се получи. Само да ви питам, понеже вие исторически сте наблюдавали въобще политическите процеси в щатите дълго време, кампаниите, политиките на президентите преди това, познавате много добре и тяхната история. Подобен, откакто Тръмп е станал президент, защото да не го крием, откакто е станал президент, няма ден, в който нещо неговата опозиция да не го атакува, критикува, разследвания, скандали, в лично качество, в професионално качество, по отношение на бизнеса му, по отношение на личния му живот, по отношение на политиките, които води. Всеки ден нещо го атакуват от някъде. Жестоко използват целият ресурс, който имат в лицето, да кажем, на някои най-големите медии, телевизии, вестници, сайтове и така нататък. До сега имало ли такава ситуация, в която толкова яростно опозицията да критикува всеки божи ден президента? В такава ситуация някой друг президент в щатите управлявал ли до сега? Аз веднага ще направя паралел с Ричард Никсън. По едно странно или не толкова съвпадение. Само да кажем за тези, които не знаят от коя партия е. От републиканската партия, затова тръгна със съвпадението. Същата на която и Тръмп. По едно странно съвпадение, пак републиканец, въпреки че идва като така наследник на доста непопулярния, трябва да кажем, президент-демократ Линдън Джонсън. И въпреки, че Никсън успява да извади щатите от Виетнамската война, в която я вкарват от блатото, в което я вкарват администрациите на демократите, в крайна сметка, на Кенеди и на Джонсън. Не могат да му простят самия факт, че е консерватор, че вярва в изключителност, в американската изключителност и към него са всекидневни атаките, включително антивоенните протести, които не са толкова силни по времето на Джонсън, който засилва американското военно присъствие, се усилят многократно по времето на Никсън, който постепенно и организирано вади американците от Виетнам и провежда мирните преговори. Така че, за съжаление, това си е стил на
либералите и на либералната левица, която не разглежда политиката просто като сблъсък между идеи, ценности, програми, платформи, личности, ако щете, а го разглежда като война на живот и смърт, в която показва в пълна степен и рационалната си омраза към опонентите и към всеки с различно мислене. Споменахме преди малко, че Тръмп опитва се да води нова политика навън. Освен новата политика вътре и нова политика навън. Някак си през годините се наложи у нас специално и тук в Източна Европа, и говорим в частност за България, усеща, че Америка и политиката на Америка е гей паради, някакви такива ценности, свръхлиберални, разрешаване на всякакви такива неща, да пазим малцинствата, да пазим малките и така нататък. Тръмп ще успее ли да промени това разбиране какво всъщност е Америка? У хората навън. Ще успее ли да наложи някаква културна експанзия, с която да каже, не, Америка не е само това. Това е идеята, да кажем, на Демократическата партия и на нейните защитници, нейните избиратели. Тези хора се борят за това, но това не значи, че цяла Америка е това. Много хора възлагат такива надежди на президента Тръмп, както вътре в щатите, така и хората с консервативни възгледи, към които причислявам и себе си по света. Общо взето, мисля, че първите крачки в тази посока се правят. Ще дам пример веднага с спряното финансиране международно за абортите. Просто президента Тръмп демонстрира, че ще спазва консервативните принципи и политики, ще ги отстоява навсякъде. Може би е хубаво да кажем нещо, което много вълнува нас, българите, ангажимента на президента Тръмп към НАТО, и заради което тук има едно неразбиране и част от страните, които се определят като десни, залагат на демократите. Тръмп не е срещу НАТО, точно обратното. Тръмп е за силно НАТО, в което Съединените щати не са единствената държава, която носи финансовата тежест. И затова той настояваше толкова партньорите в НАТО да спазват ангажиментите за определен процент от брутния вътрешен продукт, който да заделят за отбрана. 2% е това. И виждаме точно така. И виждаме, че в годината, откакто е станал президент, разходите на всички държави членки за НАТО се дигат за отбрана. В НАТО се дигат за отбрана, което е доказателство, че благодарение на политиката на президента Тръмп, НАТО ще бъде по-силно. Добре. Във външно-политически план, освен темата с НАТО, Тръмп успя да постигне някакви успехи, какъвто беше, да кажем, успеха в комуникацията с Ким Чен в Северна Корея. Доста категоричен в темата Израел-Палестина. Израел-Палестина премести, призна Йерусалим за столица на Израел, премести американското посолство там. Северна Корея, правилно отбелязахте, че има сериозен напредък в мирните преговори и ядреното разоръжаване на Северна Корея, благодарение на личната намеса на президента Тръмп. Темата Украйна, ако погледнем, именно Тръмп е този, който свали ограниченията пред финансирането на украинската армия и предоставянето на въоръжение, от което тя отчаяно се нуждае. Защото когато сте нова държава, имате срещу себе си противник, който е наследник на целия съветски арсенал, очевидно и не ви се позволява да се превъоръжите с аргумента, че на другата страна и позволявате, ама тя другата вече е въоръжена. Очевидно сте поставени в много неизгодна позиция, която започна да се преодоляваме по време на администрацията на Тръмп. Не по времето на Обама, който беше много силен в това да прави декларации срещу руската агресия в Крим и до там. Понеже трябва да приключваме само с едно изречение, да ми отговорите. Вие в казуса сега, който имаме брат Пулев и така нататък, което е емблема, короната на всичката либерална, как да не използвам думата простотия, но всичката либерална свободия, която се опитва да се налага. Вашето мнение е в максимално кратко по тази тема. Кобрат Пулев и драмата с една жена, която и харесваше с нея да се отнася по един начин, в изведнъж разбра, че не ги харесва и започна да съди. Отнеха правата, за сега са спрени правата спортните на Кобрат Пулев. Може би ще го съди за доста пари и така нататък. Парад на либералното лицемерие. Така мога да го определя.
лицемерие, може би, да, доста сте прав и се радвам, че успяхте толкова бързо да го синтезирате в абсолютно точния израз. Благодаря ви, уважаеми зрители, благодаря на моя гост Любо Талев от Института за дясна политика за неговото участие. Това беше всичко от нас, от името на екипа на преданието и на цялата телевизия. Пожелавам изключително приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на Канал 3. Ще се видим следващата седмица.